Ей, сега ще дойде живо, ще спука с базици пак. Абе иска много, парзаля се и предната въма. Иска скорост, човек. Иска ми няма ли скорост? Не ста. Аре бе, те идиоти да. Его бай Румен. Румен майсторчето първи тук. Ще седат. Айде, снимай. След баро с новата гума, услушва се долу нещо, не му вари с новата гума днеска. Его тошко африкански. С Хусаберг. Браво! Давай, долу ли да живу? Джаба кикерица. Оп, айде! Джаба кикерица нещо ще получи. Оп, още един хаут. Следващия опит. Ей! Няма да живея вече! Дайте ми въжето да се беся! Опа! Варда! Ето Тошко къде се е изкачил на най-високото, да го приближим малко. Ах, именно такава. Като някой макак се качил там. Румбата е доволен тук, че живо стана жертва днеска. Виж новата гума. Да прекъснем за следващия.